Здравейте, потребители на VBOX, това съм аз Extreme Minecraft и тук при мен са Extreme Donut CS и Върклак 2001 и това е Мафия 2 епизод 2, втора глава, първа част. Така, много мраза когато ти обясняват. Ето, оглеждам се. Тъпо. Колко е? Ще ми ги спестява. Empire Bay. Там много ме кефи. А не ме кефи да си. А Ради тук ли си? Да. Окей. Искаш и после да пробваме дали може мултиплеер с Мафия 2. Не може. Това е Как ред. ще стане? А? Може да стане. Не може бе, човек. За мундата там, откъдето съм я изтеглил, пише, че мултиплеер няма. Никакъв. Абсолютно никакъв. Не ти ли пише мултиплеер? Не бе, човек. Значи не е като набор. Набор е 100 пъти по-различна игра. Няма как той да има Мафия 2. Не бе, на него ме имаш същата мисия като неговата. Имам предвид. Да. А на бас? Повервах. Някой искаш бе? А знаеш ли как му се казва града? Не. Грешно натискане. Айде, слизай от тази кола най-накрая. Това ще има тук да си обясняваме. Много фен. Защо направиш клип да обясняваш как си играе Мафия 2? А защо да го правя? Те нали ги виждат. Така. Ще имаш повече клипа. Не, Ради. Я, някакъв Някога, какви неща говориш? Да, аз съм марчал. Ох! Това ще да ми падне на главата. Мони, на първа мисия ли си? Втора. А. Втора глава. Сега сигурно ще я превъртиш и нея. Да, аз нали това правя. Всяка долу. Айде, ски. Трудно. Сега къде да стига е? Окей. Така, лягам в кревата. Май беше в Моника. Така. Мони ще оператор. Не. Сега отиваме да се приобличеме. Добре. Подрасках си, че. Вижте са къв пич. Абе, няма ти затварям вратата. Айде, бегай. Айде, скип. И отиваме да изпълняваме втората мисия. Аз пък си Опа, правя. не тука. Така. Аре. Абе, тука, това не може ли да скача? Сега откъде слизаше? Излязах. Сега как ще биеме?
Опа, айде, защитай се. О. Аре, айде. Аре, ева ми, ева. Абе, да мреше. Да мреше. О, не. Така. Майко, как го отнесох само. Да мреш. Аре, така скип. И сега отиваме при някакъв си тап. Близко е, то прекалено близко. Ама ще си хвана една яка количка. Опа, спри! Не мога ли да се кача? И най-дългата парола е Слава. Аз съм по-бавен от колата, вече съм по-бърз. Мони? Да. Мафия 2. Какво? Мафия 2 инсталирах си я и ми пише, нали, папката Мафия 2, Soft, Tricks и Не си я инсталирал, сега има още от 20 до 40 минути да я инсталираш. Ти само си я разархивирал. да, и И сам... сега трябва да намериш едно setup.bat, нещо такова. Setup трябва да пише. А къде? Еми там в тази папка, в която си разархивирал нещата. Мони, ако твой... Аз къде отида? Мони, Мони, парола на скайпа... Какво? Чакайте! Давай, Ради, казвай сега. пише ми Soft. Абе не в тази папка, бе. Коя? Еми трябва да имаш една излезни от Да, видих. в самата папка на мафията. Да, и са. Еми са такова. Какво пише? Трябва... Еми сега си такова. Сега цъкна ли на сетъп? Цъкна ли на сетъп? Да. Окей. Ако се затрудни на нещо, ще ти кажа. Чули? Окей. И сега само чакаш от някъде половин час да ти се инсталира. От кой идва тази гадна музика? От него. Аре де! От кой идва тази смутена музика, бе? От него! Аре, тръгваме! Откъде не си стеглим тая? Кое? И всъщност как се казваше играта? Мафия 2 и се тегли от... Замунда! Майко, какъв съм слепец. Майко... Така... Изпълнявам тая мисия и слагам край на първата. Ето я на български Мафия 2. Не на български. Пише тук Мафия 2 на български, Мафия 2 на английски, 2010-та. Абе човек, само в замуната пишеш Мафия, място 2 и теглиш първото. Значи, писах Мафия 2. И ми пише на първото, има картинката на един с пистолет. Да, и? Кой пише? Сами пречи яката гадно на клипа, Пише на български Мафия 2 и Мафия 2 на английски, 2010 И да, и това беше клипа. От мен, довиждане.